Символична жива верига в парк Бедечка направиха днес природозащитници от Стара Загора. С протеста си те настояват строителството в зелените площи незабавно да бъде спряно и да се извърши разследване на всички строителни решения, които са свързани с парк Бедечка в Стара Загора. Само за една нощ в Бедечка са положени основите на още 5 сгради. Това провокира недоволството на природозащитниците, които днес направиха жива верига и не допуснаха камионите до строежите. Защото тук трябва да има разследване, тук има жесток конфликт на интересите и нещата не се случват. Така че очакваме всеки момент да има строителна забрана, но ние искаме тя да бъде адекватна. Тоест тотална строителна забрана. Конфликт на интереси между кой и кой? Ами ние много добре знаем, че тук собственици в парк Бедечка са бивши общински съветници, бивши областен управител, който неговата задача е да контролира решението на общински съвет. Докато защитниците бяха блокирали входа към строителните площадки, на мястото се появиха и представители на собствениците. Искрено желание ли имаме това ти е поръчката да плямпаш непрекъснато без да изслушаш. Това е ясно. След разменени реплики между двете страни се наложи на места на полиция, за да не се стигне до инцидент. Интересно е да видим техните законни основания. В крайна сметка, когато се протестира, трябва да има законно основание. Ние сме възстановили тази собственост въз основата на съдебни решения. 94-та година, оттам нататък до сега, непрекъснато има някой, който твърди тези реститути, тези такива, тези корумпирани. Нима сме виновни, че сме родени в този град, че тук са били собствените ни имоти. Това е малка къща, еднофамилна на един етаж, 80 квадрата. Всичко останало ще бъде, има зелен проект към този проект, което 60% задължително с всеки дървета. Така че в моя интерес е да се запази всичката растителност, която и без това е запазена, като сме дали 22% от имотите си, за да се запазят всички иглолистни масиви. И под мен точно всички чинари са останали, остават. Така че в моя интерес е и хубаво обществеността да знае, че този квартал ще бъде много с много зеленина, ще бъде облагодетелстван, облагороден, а не с тия храсти, с тия змярници и така нататък. Междувременно стана ясно, че община Стара Загора ще инициира обществено обсъждане на новия устройствен план на парка, с което всякакви строителни намерения на собственици на земи в зелените площи да бъдат спрени. Създаден 1960 година. Дай, Люпче, едното. Направя. В мен само да се време на тубичката, че сега. Дай, нека да си дойдат лошо, да се снима и да се види, че Старозагорци са против. А на мен специално 5-6 човека ми писаха, че все на обстановата работа. Просто времето е това. Мисля, че да. Добре, да изненадахме ли някого сега или... Единият човек казва от 7 дни на нова работа, вика просто абсолютно изляза в мен. Ето работа, така че да. Така че... Ето, Супер! Това по поръчка е справа. Ей, Томче! Идва Марианка. Собствениците идват. За преградата се пазят. Божата! Ето тук. Ето бетона идва, както виждате. Жив коментира. Не буду не може си. Аз съм оператор, не коментатор. Извинете. Не, както виждате, общинска, това е път. Не можете да не сгоните. Коля? Да. Извикайте, ако искате полиция, това е път, който ни води до стария чинар, който вие спряхте достъпа до природната забележителност, стария чинар. Кмета на вас ще говори, извинете, госпожо. Госпожо, не желаем да комуникираме. Не желаем да комуникираме. И ние също не желаем. Отръкнете. Не сме съгласни.
Ще извикам полицията. Викайте полиция, извикайте каквото искате. Ние сме тук, за да останете. Да. Няма да останете. Бъдете сигурни. Вие сте където ни заплашвате? Не, да, той е точно той. Господин Траян, господин Тодоров, да, как не заплашвате? Че предали сме на прокуратурата всичките ваши заплашвате. Може да ме не се разберете. Това е човека, който ни заплашва явно във Фейсбук. Как ви ни заплашвате? Никого не сме заплашвате. Дайте на прокуратурата. Дайте на прокуратурата. Дайте ни на прокуратурата. Ами кой ме блокира? Дайте на прокуратурата. Това не заплаха, госпожо. Вие бъркате понятията. Моля ви се, тук сме... Добре, ако... Тези бетона през наша мене. Няма тук това за че, никой не го е представил. Нека ни забавно дойдат полицията и прави. Нека да дойдат правните органи, ма един прав орган. Най-вече и общината да дойде. Защото, да ви кажа честно, мръзнало ме открили. На улица се намираме по план. Къде е плана? Мила, къде е плана? Ето го намерим на лица. Нямате право на физически контакт с този пожар. Оставете го с пожар. Тук никой няма право да пипа другия. Как сте ви хора? Много се затъжих за вас. Много се нагрил обаче съм. Много се нагрил. Ай утре плюс. Не, много сте смеш. Господин Шарфе, нямате... До кога ще бъдете? Не, вижте, все пак госпожа Джамбазо. О, така ли? Пак е така. Госпожа Джамбазо, я се огледайте малко. Станете пред едно огледало. Ползвайте от додалата. Първо, вие се огледайте. Тогава ще се огледайте. Здравно ли се? На кой? Да, също не се замина, защото просто прегази този квартал, ще е прегази тази. Тя е малка, май. Да, ама не трябва да знам кой е в момента, шефа. Това са частни интереси. Чухте ли частни интереси? Да, частни интереси, да. И се частни собственици има и частни интереси. Обществения интерес е наш частен интерес. Вие се защитавате. Частния не се защитава. Обществения. Ама госпожо, вие сте инженер. Вие сте инженер. Аз съм инженер. Я се служете на табелката. Служете си табелката. Инженер била. Реститутка сте ви. Аз така съм чувала на вас. Господин Траян Тодоров, вие ли заплашвахте гражданите на Стара Загора, майките са да се сяха. Вие ли ги обиждате? Вие? Вие? Кажете, дай ми не. Питам ви. Ми ние изразяваме гражданската си позиция. Ето тази. Ето тази. Вижте колко хора са тук, сте 15 човека. Да, защото се правим изненадва. Така, за да са достигна до тук, кой го е постъпил? Кой го е дал? Общината го е. Разбира се, господине. Къде е общината в това число? Ще чакаме да дойде, убедете се. Убедете се на общината. Нали? Ама вие сте заедно страна с общината, господине. Вие и общината, нали? Убедете се. Убедете се на колегите си от общината да дойдат. Да се обадим? Ми да. Кой да се обади? Аз ли да им се обадя? Ми ви протестирате. Ами, тогава не ме питайте къде е била общината. Ние си протестираме. За да стигне това нещо до тук, общината е виновна. Добре. Кажете го, че община... Добре. И тези, които... Да. И сега ние... Това са подбудили общината да наруши закона. Общината сама да го поиска. Общината ми вие предложите. Вие сте силно натиснали общината или инвеститора. Моля. Ми вие да сте и вие ще за нас. О, не. Абе, стига с това е вие да сте, ние да сме. В случая сте вие и ние. Всеки от нас се следи и може имаше възможност... Аз, ако баба ми беше мъжка, щях и аз сигурно да съм мъжка. Нищо чудно може да е мъжка. Ами, може.
Ако ти имаш имоти на средство, тук ще... Ето аз му казвам, че християнството е тук с тия понякога. Според мен не трябва да сте тук, а да идите пред общината. Защото общината е най-виновна. Които абсолютно незаконно излизат. Ние имаме имоти на комунизма. Отваряй си остава, казвай. Искам да има природа и ще има природа. Искат да ни отнемат бащиното. Абе стигат вашето бащино, моля ви се. Вижте какво правите с бащиното. Погледнете. Лично мое мнение, както го... Ма моля ви се, виждаме какво правите. Лично мое мнение, както Николай Барик каза на миньорите, да отидете да стачкувате на жълтите павета, мое мнение е трябва да отидете да стачкувате пред общината на Плочките. Ще отидем там. Ние имаме избора и къде да стачкуваме. Абсолютно. Сега стачкуваме. Вече е толкова свободно, че можеш да избереш какво да правиш и няма право. Не, не, не. Сега, че ние днес сме решили да бъдем тук. Искаме да влизаме, за да гледаме стария чинар, да се зареждаме с позитивна енергия. Ама вие сте запушили пътя. Нека да ви направи временната улица към стария чинар и си конете колкото искате там. Господин Тодоров, не, ние не искаме да изсечете всичките градини за домени. Да влезе в сила закона. Общински съвет реши, че решението 2003 на същия този общински съвет е нищожно, в разрез с закона, погазани са всичките. Лъкнете, госпожа, когато аз говоря. Да млъкна, защото сега да се убедиш, нищожност на едно решение се взема от съда, а не от общински съвет. Нищожно са държавите. Да съм срещу нищожност, съда. Сега! Единственият съда може да там, каже, кое са в административния, а върховния? Кой го види за нищожно? Къде е? Не може, няма право. Не е конкурентно. Това не е ще представите на общината. Ама ние не се чуваме. Ама аз искам да знам кой ви е казал на вас, че на улицата е право. Не е улица, това е строителен обект. О, това е улица. Строителен обект. Защо, господин Михайлов, вие спряхте пътя до стария чинар? Процедури не са. Защо не на оставяте? Устарите на само едно изречение. Госпожо, вас не възслушали. Толкова много. Реститутката на Стара Загора. А, благодаря. Просто не желая да ви слушам това. Ето, завиждам. На нея завиждам. Нали? Е на тази красота завиждам. Е на той чудо завиждам. И на нея също завиждам. И на тебе ти завиждам. Гледай са. Направо ти завиждам. Говорим ви, че нямате този... Да продължаваме по-нататък. На кой още завиждам? На Митко и начин полицията да осигури достъп на нас, гражданите. На този забележителност, стария чинар, не през горските пътечки. С легетата. Вие ли сте представител на чината? Извинете. Ние трябва да решим много отдавна. Абе, тези хора имат ли разрешение за новите дупки? Имат ли подписано строително разрешение за новите дупки? Те нямат. Те нямат. Кое не е вярно? Бе, хората има ли? Люка, имат ли? Нямат. Дори да имат, то е незаконно. Тук е зеленината, дърветата, всичко е сечено. Това е незаконно. Добре, достатъчно ми е. Абсолютно незаконно е това, което се случва зад гърба ни. Окей? Разбирам да напълно, но това в момента, след като не е издаден строително забрано, след като общия устройствен план, подробния устройствен план в момента не е променен, това е улица, ние имаме право на достъп до нея и мислим да го отстояваме. Имате право, но крайна сметка за този строителен обект трябва да се работи. Не трябва да се работи. Ние искаме да се спре да се работи. Ние искаме да ще има ли забрана? Ще има ли строително забрана? Това ли е представителя на общината? Това ли е представителя на общината? Как се казва? Манопно не пожелава да се представя. Ами, желая да се представя на всичко. Не се занимавам с строителство. Има си заместник, има си кмет. Добре, нека да дойдат. Нека да дойдат. Помолете някой. Може да не искат. Може да не искат да се направят. Ако правите, до сега бяха тук.
А може би се оплашиха някой, като ги заплаши, че щял да има последствия и на никой няма да му се размени. Някои хора се плашат. Така ли? Да. Току-що чухме. Молбата ми да освободите път. Вижте какво можем да изпълним. Нашата молба към вас като общински представител е да спрете това беззаконие, което се случва зад гърба ни. Тогава не може да бъде във вас, че да не молите да се махнем. Разбирате ли? Единственото, което можете е да не помолите. Отказваме. Точка. По-нататък. Друг въпрос. Отговорих ви на въпроса. Това, което ни казва. Следващия въпрос. Да. Той сега ще ни набива в главите, че намоли да се махнем. И най-накрая човек ще тръгне. Да. Така, друг въпрос. Друга молба да ви изпълним. Имате ли още нещичко да ви изпълним? Ама вие законни ли сте, бе? Някой още да има молби. Тук сме, за да изпълняваме на общински съвет и на частните интереси. Имам въпрос към фронтовата линия. Вместо да си губите времето тук, защо не отидете да си разчистите там действащия в момента? Да, искате ли да наплашвате? Ще се слушаме. Вие сте от този град. Но да отидете да си разчистите там пътища. Пътя общината да ви разреши да си го чистите. Ние сме чистили много пътя. Вие никога не сте чистили. Защо не може да влезете при чинарата? Ние много пътя. Не ползвате регламентирани пътища, искате да спахте сутъри да минавате 20 години на безчастни имоти. Всичките си телефони на съпрузите ни както правите, да ни се обадите да ги заплашвате. Или само така? Аз съм заплашвал някой. Аз. Това записвате ли го? А вашите деца само в апартамента ли ще си играят? Аз съм заплашвал някой. И навън е хубаво да си играят. Публично. Или само в апартамента да се сплашвате? Сега, господине, господине, заплашвате и във Фейсбук, и по други начини. Мен лично натиснахте педала на гъста. Този човек натисна педала на гъста, когато аз си карах колелото. Минавах, пресичах улица и минавах, да, кажете дали е вярно, абсолютно, и пресичах улицата. Този човек натисна педала на гъста и тръгна заплашително към мен. Аз бях с колелото, той пак беше питам, в черния си джип и се изсмя, когато аз се обърнах изплашена към него. Ако първо джипа ми е черен, първо джипа ми е черен. Бяхте в черен джип. Така, този път искрено желание ли имахте да го облъснете или само да се спазикате? Това ти е поръчката да пляпаш и така. Нито ми е работа, нито ми е поръчка. Аз съм йога учител и учителка по български език и литература, плюс испански. Окей? И журналистика имам завършена. Сега, този господин току-що ме обвини, че съм платена. Ако това е вярно, ако той има съмнения, искам да кажа кой, кога... Дали изкараш така, някакво преспоживееш? Да, се скъп. Знаете ли колко дейности имам, господине? От които се изкарвам парите? А? Накъла ли ви на вас? Така, о, вие като си покажете касовите бележки и аз ще ви покажа на вас. Не на вас. Не на вас. О, ето, отново ме заплашиха. Отново ме заплашиха. Ще ли да се заинтересуват? Приятели. Ето, така, снимахте ли? Ами, кажете го отново, моля ви, някой да снима. Приятели ли ще ми пращате? Така, още нещо. Колко точно ще са приятели приятелите? Ага, поклатете още един път закънително глава. Ма моля ви, снимайте него, щял да ми праща приятели. Какво ще правят тези ваши приятели с мен? Какво? А, господа полицаи! Господа полицаи! Господа полицаи! Обърнете внимание! Току-що ме заплашиха! Не, полицаите опитват нас! Секретарче! Господа, чето така! Кво каза прокуратурата, питам аз? Окръжна прокуратура. Там не работят случайни хора. Кво каза прокуратурата? Че всичко е законно. Че няма никакво нарушение. Каза ли го? 35 пъти, над 35 пъти се показа в Върховния административен съд, че тук абсолютно е законно. Вземите се възстановени на база на институционни закони. Казаха ли го? Многократно. Казаха ли, че по друго устройство е това абсолютно? Казаха го. Значи, вие искате да изземете цялата държава. Все това е вашата цел. Няма друга цел. А също кой е? Не се представя. Мога да се спокоя даже. Ти ще ми кажеш с добрия. Нас има кой да ни помага.
Господ, какво ми са кочка, тако матрушка, само мъгливаше и така? Господ, той едно и също нещо. Какво ми са кочка, матрушка? Не, много си мършала за матрушка, че кажа. Не, не, не. Какво си са матрушница, която е Ванка Станка? Не знам. Колко си нагли сега стоите в момента в частната собственост или са магнети оттам? Магнети са оттам! Да. Това е частна собственост! Ние живеем в урбанизирана територия. Стъчкува природата по селата, връщайки се в селата. Това е, това е парк, в което изкривено съзнание. Ти можеш да си фантазираш, че утре ние всички трябва да си продадем апартаменти, имоти да си купим парцели на Луната. Парцели на Луната, да, ваше един от вашите сътрудници. Точно това беше предложил преди 3 години. На мода е, точно, ти си много добре запозната. Дай да купим парцели. Освен това явно имате толкова пари, че да си го позволите. Що се позволявате всички? Нямам толкова много пари, колкото тебе, защото нямам достатъчно свободно време да размахвам плакати тук. Аз също нямам. Явно, че се финансираш по някакъв друг начин. Еми, ако в момента си губя времето, губя си парите, да занимаваш с това. И аз също, и аз също. И що си го губиш тогава? Не го губя, но си имам, давам свободно време. За мен това не е губене, да запазя природата и планетата с нейната зеленина. Ученце, улицата на север, една птичка пролети. Колкото и наивно да звучи, колкото и наивно да звучи, аз съм природолюбител и искам да има природа. Това е. Против беззаконията, против това нещо. Какво си засадил тебе? Ние сме в пълно съзнание. Ето се вижда. Че това е парк. Ти си лъжец. За мен е парк. Върховния... Чакай. Не лъжи. Върховния съд. Как ще е парк? Ти си лъжец. Дървета ми толкова по 50 метра. Това е. Че е парк. Така ли? Лъжец. Ако аз вкъщи в едно имам едно 50 метра, защото това ще бъде парк. Така ли? Ще утре мама изриташ от къщи. Ама ти не са едно дърво. Един въпрос, един въпрос. Коя по най-висшата дистанция? Няма да се надвиквам тук с вас. Да не се, да не се тук. Извинявам, това е най-висшата дистанция в България. Върховния съд. Върховния съд е осъдил, че ние... А вашите лъжи не знам какви са. Не знаеш, че са било. Не съм търсила. Не има хора, които търсят. Има търсят, които търсят. Аз имам друга енергия, която влагам по казуса. И другото. Всеки си има място в тази планета. Ама място в частната собственост нямаш. Ти имаш място на тази планета, но в частната собственост... Това не е частна собственост, за мен е, това е общинска собственост. Кое е общинска собственост? Това е на всички граждани този парк. Това е строителен обект. Горе, кой е запустял земете за ръвите и ги взече сам? Господина, вие си вземете сградите, вие си вземете сградите, имате си и необходимата техника и всичко. Вземете си с тази техника сградите и ги махнете от парка. Ние да си вземем дърветата. Дървото само е израснало там. Така, госпожо, вие, нивото ви на интелигентност е потрес. Разбирате ли? Потрес. Направо. Направо този път. Щастливи ли сте, дами? Ма аз хиляда пъти съм отговаряла и света. Обикалях. Всичко може да... Няма какво да направим. Да, чакаме който да покаже в момента за какво става. Който да покаже, да. Не са, не знаем. Сме. Я, откъде? Ама той е влезна от парка. Ама нали знаете, че то целта не е това. Това е тарикатска врутка. Ето пак по същия начин, ето това е доказателство, че това правят постоянно. Всички гледат хитро да подходят. Чакай, да. Точно ли няма страш? Що бе, дай да снимаме, бе. Що? Ха, добре, какво ми си хириш, добре. Дава ли си един левче за Стара Загора? Да. Кари си ти, кари ти имота тук, кари си имота. Имота от квартала. Кари си дава ти, кари беше това да забравиш. Когато беше планена от също. В Испания. Какво прави там? Какво прави там? Какво прави там? И след това видяхте една залавера, където мога да си предавате номерата и тук. И като ми позволява, естествено ще го прави. Да прави пари,
заедно. Разбирате. Всъщност дори не го удовлетворява чак толкова. Да, да, да. Ма не, вие не сте, за да коментирате. Аз не искам от вас коментар. Просто не сме от другия свят и замко. Гледайте си, тук нямате никаква работа повече. Носите си. Това материал обаче, че не трябва да пазите. Всичко е най-иллюзия това хора. Ви дължи за хората. Виждам заплашване. Ама вие не сте много часа. Айде, плащайте си пъти. Отивайте си. Да си ложите там, кой живее в гробищата. Значи съм опила, че не сте. Не ме снимай. Сте толкова сигурни. Да опитате дали сте. Не ви снимам вече. Може да влезе. Отивайте си. Плащайте си пътя. Напуснете. Моля си по-полегно с нова. А, ние доброволно си тръгваме. Нека да се отбележим. Добре. Не, да е ясно, защото е добре. Ама господине, затваряйте се. Затварям до. А вие защо затваряте сега машините? Няма ли да минават? Пани, пак ще дойдете. Пак ще дойдете. Елате! Но не, но не дейте да лъжите хората. Ама вие спрете. Ти си най-големия лъжец. Стига му лъжите. Път ще се върнеш 20 000, не 20 000. За кое лъжи? Това са 100 000. Но не лъжете хората. Ама кой лъжи хората? Не изопачавайте, не изопачавайте, че това е парк. Не го изопачавайте. Лъжец. Да, лъжите. Лъжите. А вие лъжите ли, че изсяках четърветата? Да, вътре в моето място, аз ги изсяках и чакам за момента. Знаете ли от кога почнаха да изсичат около Загорка? Мен не ме интересува Загорка. Преди 3 години ги изсяхаме. Мен не ме интересува. Всички дървета. Аз съм си, аз съм си в частния имот. Аз съм си в частния имот. Разбирам, че думичката частен имот ви дава една препотенция. Не е препотенция. Аз съм собственик на този имот. Ние сме тук, за да запазим гражданите. Аз го стопанисвам както си искам, защото той е мой частен. Петолмитето налейте и сечете всички дървета. Аз така съм решил да го стопанисвам. Довиждане. Беше това. Това беше това.